Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember, I'll always be true. And then while I'm away, I'll write home every day and I'll send all my loving to you. I'll pretend that I'm kissing the lips I'm missing and hope that my dreams will come true. And then while I'm away, I'll write home every day and I'll send all my loving to you. All my loving I will send to you. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember, I'll always be true. And then while I'm away, I'll write home every day and I'll send all my loving to you. All my loving I will send to you. That's all I do. And if you saw my love, you'd love her too. I love her. She gives me everything and tenderly the kiss my lover brings. She brings to me, and I love her. A love like ours could never die, as long as I have you near me. Bright are the stars that shine, dark is the sky. I know this love of mine will never die, and I love her. Stars that shine, dark is the sky. I know this love of mine will never die, and I love her.
най-хубият подарък, който човек може да има, и когато повода е такъв 50 години, го получава този подарък, а то е да събере на куп всичките си приятели, с които е живял през тези 50 години, да ги види щастливи и да ме дава по частица от сърцето си. Това е най-хубавото нещо. И днес обаче беше на стадиона и ти си дала много частица от себе си. Еми, част от живота ми е минал на стадиона, така че на 50 годишнината ми точно, защо да не отделя още 2 часа с отбора, с който в момента изпитвам най-хубавите вълнения. Каза, че твоя баща на 50 години е само шампион с ТСК и че ти искаш... Точно така, когато той навърши 50 години, ТСК станаха шампиони, взеха купата, златната обувка Петър Жеков. Да се надявам, че неговия син, когато навърши 50 години, може би това няма да стане, но за сметка на него нека да влеземе в шампионска лига. Това да ми е подарък тази година от ТСК. Каза ли им тук, Стойчо и Ради? Те си го знаят. Те го искат, което е най-хубаво. Сини балони виждам тук много, дори един от присъстващите няма да му спомена името, защото съм дискретна. Каза, че са повече. Аз съм... Той, че така заплашително с един нож тръгна към един балон, но се спря. Няма да ги пукаме точно тук, ще ги пукаме на друго място. Айнщайн е казал, че най-важното в природата и за да има природата нормално съществуване, това е равновесието, така че нормално е да има и червено и синьо. И аз благодаря.